промени, като започнете от вратарския пост, където Димитър Евтимов замени Густаво Босато, през отбраната, където Асен Дончев и Карл Мец получават възможност за сметка на Пламен Гълбов и Иван Торицов. Ами сега Юлиан Ненов. Отличен пас на Юлиан Ненов. Виктор Василев в наказателното поле. Василев. Нищо нередно, но пък топката е във вратата. Боте Враца повежда рано-рано срещу ЦСКА. След 7 минути Дориан Бабунски праща топката в мрежата. И състава на Даниел Моралес шокиращо повежда в резултата срещу ЦСКА. Екстаз по трибуните, бурна радост за феновете на Боте Враца. Някои от тях не крият пристрастията си и към вечния враг на армейците. Съвършено подаване на Юлиан Ненов. В случая не се ориентира достатъчно добре червената защита. Бе разсечена от този пас на Ненов. И след като Виктор Василев не успя да отиграе добре топката, във вратата я добутва Дориан Бабунски, а претенциите на Димитър Евтимов са, че тук срещу него трябва да има нарушение. Станимир Тренчев обаче не вижда нищо нередно. ЦСКА е назад в резултата. Боте Враца нанася първия удар в този спор от стадион Христо Ботев. Разбира се, всеки гол се преглежда. Така че и това положение ще бъде щателно разгледано от ВАР. Дали за засада, дали после за нарушение. Абсолютно всеки един гол в родния шампионат се разглежда със системата ВАР. Така че погледите се насочват към Станимир Тренчев. А за Боте Враца радостта може да се окаже прибързана. Но не. 1-0 за Боте Враца, дами и господа. След 8 минути игра на Севери. Не се пречупи в нито един момент. Сега и Ламба и топка за Георги Омов. ЦСКА изравнява. 16 минути след началото Георги Омов възстановява равенството на стадион Христо Ботев. За радост на Стойчо Младенов. ЦСКА отвръща бързо и ето как една атака от фланга даде резултат от единия флангови футболист към другия. Йомов затваря тази атака. Йомов бележи първия си гол за ЦСКА в първенството, откакто дойде през миналото лято. Изпревари Гонсало Виейра, безвъзвратно закъснял крайния защитник на Боте Враца. Превъзходен завършващ удар от подобна дистанция. Едва ли някой е вярвал, че Йомов би могъл да сбърка. Така, бързо-бързо, равенството е възстановено. Аванса на Боте Враца остана, но само в рамките на няколко минути. Вдясно. Георги Йомов. Скоростта е на негова страна. Паса на Йомов намира Кайседо. Няма обаче завършващ удар за Кайседо, но пък Брадли Мазико получава шанс. ЦСКА обръща нещата в своя полза в 39-та минута. Брадли Мазико бележи, а ЦСКА прави обрат на стадион Христо Ботев срещу Боте Враца. И всичко тръгна от една, на пръв поглед, невинна грешка в центъра на терена от Сержиньо. Ето ви до какво водят тези така наречени невинни неточности в центъра. Цяло чудо е, че Жорди Кайседо не завърши атаката. После пък трима от Боте Враца елиминирани с едно докосване от Брадли Мазико. И крайният бранител бележи. Два на един за ЦСКА. Един гол през миналия сезон за Брадли Мазико вкара по много впечатляващ начин през декември 2020. Направо забележително за родните стандарти. Удар към вратата на Красимир Костов. Над нея. Мощно изпълнение на Томас Лам. Обещаващ изстрел от прекия свободен удар. Но над вратата на Боте Враца. Явно, че Грем Кери ще си има конкуренция при преките свободни удари. Ако съдим по това, отлична работа на Кайседо. Топка за Варела, той продължава за Иван Баи. Баи вече в наказателното поле. Удар на Баи. 3-1 за ЦСКА. Но пък флага е вдигнат за Сара. Боте Враца се пропука. Флага обаче е вдигнат, но и това положение ще бъде разгледано с ВАР. И честно казано, на пръв поглед, без да съм категоричен, разбира се, за това е ВАР. Не за да съм категоричен аз, а за да е категоричен той. Но поне на мен ми се струва, че сякаш за Сара нямаше в момента на паса.
Ще чакаме потвърждение, естествено. Пак се връщаме на това, което говорихме малко по-рано, че за това инструкциите са такива, за това флага не се вдига незабавно, колкото и това да не се харесва на някой, защото може да доведе до контузия за футболист. Флага остава долу, за да може ситуацията да се доиграе до самия край. Гол е потвърден. За Сара на Йоан Баи няма. Тата, Йоан Баи. Томас Лам. Напълно като Томас Лам стреля на меса на Костов. Стража на Ботев Враца реагира. Аз сме в такъв период от мача, в който, както в Англия обичат да се изразяват, трафика е еднопосочен. Само единствено към вратата на Ботев Враца. Тя по-скоро Йоан Бауренски е централен защитник, редом до Илия Миланов. Отлична възможност за Маринов. Гол за Ботев Враца. Прекрасно изпълнение на Мирослав Маринов. Дали някъде тук гола на Младока не връща надеждите на врачани. Е, Ботев Враца няма да се откаже без битка. Ботев Враца няма просто така да подари трите точки на ЦСКА. Прекрасна работа на Красимир Тодоров и Димитър Евтимов е безпомощен. Просто беше разстрелян от това изпълнение на Мирослав Маринов. Няма вратар, който да отрази удар като този. Георги Омов в наказателното поле. Костов се намесва, но недостатъчно. ЦСКА отново води с 2 гола. Навлизайки в финалните 10 минути, Георги Омов бележи четвъртия гол за ЦСКА. Е, това момче дълго време трябваше да чака първия си гол за армейците в първенството. Е, дълго време чака. Един гол така и не идваше. Днес обаче 2 на неговата сметка, а реакцията на Даниел Моралес просто казва всичко. Вклини се между двама от защитниците. По кошмарен начин се пропука защитата на Ботев Враца. И при първата топка, и в последствие, в начина по който така леко Георги Омов бе му позволено да нахуе в зоната между Гонсало Виера и Илия Миланов. Останал очи в очи срещу Костов. Футболиста на ЦСКА не бърка. Често в съвременния футбол такива генерално са инструкциите към атакуващите футболисти да търсят зоната между централния и крайния защитник. Центриране, с което Костов се справя. И ето го финалния съдийски сигнал. Тази вечер ЦСКА се връща обратно към победите срещу смел Ботев Враца, който си позволи да мечтае, но в крайна сметка отстъпи пред класа.